Добър вечер, уважаеми зрители. Днес ще бъда до болка откровен с вас. Обикновено вие виждате усмихнатия, спокоен, лъчезарен, проникновен, всекакъв Слави Трифонов, който и на мравката път сторва, и на хлебарката магистрала. Но вие не знаете колко усилия трябва да полагам, за да изглеждам така. Тази вечер ще видите през какви премеждия, мъки, обрати и шеги на мой гръб преминава един мой работен делник. И така всичко започва с репетицията, защото аз още преди години съм формулирал основния закон в шоу-бизнеса. Повече дисциплина в репетицията, по-малко инфарктни моменти за водещия в ефир. Гъм за здраве, бе! Добро утро! Здрасти, шефе! Лигльо. Какво правиш? Какво стана с ескалатора, бе? Що ли питам? Айде! Балета, предполагаме, че това е сигнала. Слави Трифонов! А какъв друг сигнал имаме? Между другото и Чикаго имаме. Да, то накрая на него ще спреме. Аз очаквах една. Евгений ще с мен. Никога. Кой? Ти кой? Давай. Да. Това е най-долната лъжа, която може да съществува на света. Сири, бе, давай. Краси ми каза жесток вид вчера. Не, оня ден. Краси Радков. Отишла циганката на доктор и той е попитал, добре бе, що си толкова бяла отгоре, побеляла? Тя каза, защото много проблеми, мъжа няма работа, сина не го взимат в училище, всичко проблеми, много деца, голям проблем. Той каза, отдолу, що си черна? А долу джумбиш. Джумбиш. Що е черна отдолу? Що отдолу е само джумбиш. Хубава дума, джумбиш. Няма проблеми отдолу. Отдолу джумбиш. Кажи, Евгений, какъв джумбиш сега ще приготвя? Още два тъмън ще ти изсвири. Кое, дай да ги чуем, айде. Айде. Повтаряме. Вие сте И така... С повторение, пича. Как ще... Слави Трифонов! Това не става. Между другото се сещам, но за съжаление можах да го намеря. Добре, от този сигнал, кой ти каза да го направиш? Ти! Кълна се в децата си. Казвам го съвсем сериозно. Не се... Голяма клетва. Какво? А в жените си? Жените няма... Кълна са в жените си и в децата си. Не е толкова силно. Аз ли съм искал? Иване, какво бе? Гледам нотите, тук не излязаха. Какъв е другия сигнал, Евгений? Има още един, се сетих, понеже преди няколко години водихме същата тази битка. Направихме един сигнал, който, между другото, най-ставаше, но за съжаление можах да го намеря. Ако искаш да ти го изсвира, да се сетиш как беше. Да, изсвири ми го да се сета как беше. Може ли да се сетиме, как се каже, Welcome Boss, да, как се казваше? Чакай, имаме го, чакай. Каквото се сетиме, каквото фанеме, како... Значи, ще ви кажа как ще изглежда до вечера предаването. Не! Ако тръгна ескалатора и ако се сетиме за сигнала, ако можем, ще направим едно шоу до вечера. Иначе мирише като в ЦУМ. Тук не мом да сминеме. Добре. Айде, ще броя. Давай, Евгений. Слави Трифонов!
Много е хубав този сигнал. А вие що не си полегнете, бе, Нели? Така ли ще полегнали, ще изчакате? Тоест няма да полегнете и да кажете, айде. Не, нали? Поне първия път не. Готови ли сте, Евгений? Представям ви Мариан Бачев и Антония Петрова, Краси Радков и Аксиния и Виктор Калев и Златка Райкова. Много е хубаво, само финала му е някакси изпардян, Евгений. Ние... Да. Гробище ще е сигнал. Да, гробище е най-добре. Беше хубаво да видим поне една дължина на нещо. Евгений, как да я видим, като ескалатора не работи? Правим сигнали по... Ами знам, Евгений, сигурен съм, но... А защо го казваш на мен? Приличам ли ти на човек, който освен, че е купил този ескалатор, е в състояние да го поправя? Ако ми кажеш, че ти приличам човек, който може да поправя ескалатор, ще прегърна и ще целуна. Евгений? Евгений, искаш още нещо да ми кажеш? Не. Искам да ми кажеш нещо мило. Това е... Чули ли какво ти казвам? Мило, мисля, че така е супер. А като се ориентираме, когато слезат нашите гости, тогава ще знаем, че трябва да свършим и ще свършим. Това е цялата работа. В момента нямаме ориентир по нищо. Между другото, на мен ми харесва ескалатора, не знам за вас. Не, аз знаех, че така ще стане. Аз бях сигурен. Ще видим как стои на телевизия. Уважаеми зрители, има две неща, които малцина са виждали. Първото са извънземните, а второто, какво се случва по време на рекламната пауза в шоуто на Слави. Лично аз съм ги виждал и двете, но от НАСА за сега не ми дават да ви покажа първото. Професор Атанас Атанасов, мисля, по актьорско майсторство, задал на класа си за следващия път задача да подготвят отказ от Гогол. Но това е истински случай. Истински случай, това не е виц. Това не е виц. Казал, трябва да подготвите всеки актьор тук или актриса, нали, да си направите по двойки, както разбирате, и може и самостоятелно да подготвите отказ от Гогол. Свършил часа и едно така хубаво момиче от класа му, може би обещаваща актриса, отишва при него и казала: професоре, не се излагайте. Не се казва Гогол, а Google. И това е самата истинска история. Това не е виц. Не е виц, това е истинска история. Не. Виц е, той е другия дет ми каза Филип. Днес където тъмна уличка, майка и детенце се прибират, изведнъж някаква сянка се прокрадва в края на уличката и детенцето казва: мамо, там има нещо, страх ме. Тя казва: спокойно, моето момче, това е Бербатов, той нищо няма да ти направи. Софи Маринова ми се обади и ми разкаже два вица страшни. Кажи. Не са запутали. Всъщност един ставам, а другият, който Добре, ми умней ми кажи. Що па да не умнея? Ти Кажи. откъде знаеш? Щото Какво ми е IQ-то? Защото, Чекай. Чичо Гошо, ти си тигър, а не си феномен. Те така. Значи, слушай сега. Двама семейство били, мъж и жена, нямат много пари, обаче обичат да си пият. Да си поркат. Така, обаче нямат пари за ракия. И мъжът отишъл за риби, цъкнал златната рибка, излиза рибка, така, гледай сега, нямам тук Коледа, сума желание, каза едно желание и ми се... Ай, че заспах, давай. Ай, млъкни малко сега, слушай сега какво ти говоря. Моля да скаш тук тъпо вицове. Те се, Ай, млъкни сега малко, виж там, господин... И човека казал, искам да пикая ракия. И толкова стар виц. Абе, млъкни малко и слушай сега, бе. Отишъл си отех човек, дай ми 10 казал лева, жена, какво дай 2 слушам, чаши, направя какво трябва, на здраве пили, на втората вечер дай 2 чаши и пак на здраве, на третата вечер вика на жената: дай една чаша. Тя вика: що, за мен нема ли? Тя казва: ти ще пиеш тази вечер очишет. Колко стар виц това. Какъв е стар? Добре, айде ще ти кажа един друг, ако го знаеш, ще ти дам 20 лева. Айде. Ако не го знаеш, ти ще ми ядеш 20 лева. Ще ти дам 40. 40? Да. Значи, слушай сега. Дадох ли ти бонус за заплатата за Коледа и Нова година, бе? Не съм разбрал. Как не? Не, даде. Което е истина, сега даде. Човека даде. Човека даде.
Сега казвам ти го, приготви, ако нямаш тебе пари, да ти донесат. Да излизам 40 лева на предаване ли бе? Аз ще ти дам назаем, аз Я нося. бега от тук, емлахте бе! Какво се подправя там като... Значи слушай сега. Да донеса? Провинциалистка, столичанка и жена от ромски происход. Знаеш какво правят по време на секс? Какви звуци издават? Знаеш ли го? Откъде знам? 40 лева. Значи, слушай сега. Провинциалистката е много стеснителна. Почти никакъв звук не издава, защото се притеснява. Да. А столичанката обаче, Пъшка. тя не пъшка, много се превзема. А жената от ромски происход, знаеш какво се чува? Циганката. Да. Какво? Сами дай 40 лева. Дай. За тая простотия ли бе? Нема значение простотия или не, не сванаме на бас 40 лева. А ти разкажи нека Кажи оня за кокошката. За човека, да живее от чужбина. Не, това има втора серия. Знаеш, че има втора серия? Има един много хубав вид за петима, десетина такива от някъде от Хаско, от Ямбол, живеели в Лондон, млъкни, да работят. Според тебе знам ли го това? Един от нашия фотограф. Тя живее в Лондон. Десетина човека живеят, български строители живеят в Лондон в един апартамент в покрайните на Лондон пред градите, за да плащат по-малко пари и живеят всички набутени в апартамент. Отвратителни условия, хлебарки ходят мръсно. Хазяйна живее на горния етаж, не поддържа. Млъкни, бе! Млъкни! Хазяйна на горния етаж живее, не поддържа апартамента. Един ден чашата е преляла, една мишка се разтичала там по масата и той дет се води тартор, тръгнал при хазяйна, се оплаква. Защото иначе се изложи пред останалите, трябва да поддържа имиджа на тартор. Тръгнал нагоре, се стил, че не знае английски, вече късно, не може да се върне. Чукнал на вратата, он е отворил, той е казал сър, он е казал yes. Нашия е казал we have a problem. Он е казал what is the problem. Нашия е помислил, он е казал we have a big problem. Он е казал what is the big problem. Той е помислил, он е казал сър, do you know Tom и Jerry? Он е казал yes, Jerry is here. Има втора серия. За феноменално. Млъкни, бе! Това знае английски като теб. Млъкни, аз знам по-добре. Има втора серия, пратили го да купи такова, да купи пуйка за празниците и той е тръгнал, забравил как е пуйка. И влезал в магазина, фанал продавача, завел го до щанда с яйцата, посочено яйце и казал give me his mother. Браво, супер. Той не го знаеше. Кокошките те разправила на пиленците. Ако баща ви, ако ви види от некъде, какво правите, се обърне на грила. Огли ме наказа, да обичам теб, с грешните. Огли ме наказа, или дявола проклеме този кръст. До гроб да нося, а с любов да прося. Чакай. Това не е наша песен. Какво като не е наша? Това е песен на Pink Floyd. Точно на него е. Това не е на него, а е група. Това е група. Мъжена ли е Пинк? Тях, не. Пинк, верно бе. Пинк е друго. Друго ли? Пинк е една жена, а Pink Floyd е група. Група. Готов ли си сега да избереш песен? Не можем ли да изпеем на Pink Floyd? Не искам да споря с тебе, ще излезеш ти прасна един, разбираш ли? Аз това стоя на разстояние. Искам да избереш песен, в която... Не мога ма фанеш. Не можеш да ма боли крака. Но отвънка и тук даже и в залата има хора, които ще фанат бързо. Ще те доведат при мене. И тогава да изпеем една песен на Ленин Кравиц. На Ленин Кравиц ли? Да. Това не е Ленин Кравиц, а е Лени Кравиц. Нали разбираш? Не е ли същото? Не. Искам да избереш някоя наша песен, бе. Евгений, подскажи му, бе, подскажи му. Целуни ме. Да. В тая чудесен избор. В тая песен. Чудесен избор. Ти тая песен отдавна не си я пял. Чакай, Евгений. Евгений, благодаря ти. Слушай как ще я започна. Ти си велик музикант. Когато говоря с Евгений Димитров и за него знам, че е велик, искам да мълчиш и да не се обаждаш. Евгений, искам да внимаваш, когато това момче свири, защото винаги бърка в ре мажора на третия такт. Нали е ре мажор в третия такт? Точно така. И да не е ре мажор, кажи, че е ре мажор. Ре мажор. Разбира се, че е ре мажор. Добре, искам да изпееш тая песен с мъжественост. Слушай се. Гледай се. Изпея като мен. Дали така боли
Или се лъжеш само. Чакай бе, вие какво му припявате и вие бе? Нали каза като тебе да изпее? Аз така ли пея бе? Да. Как ще пея така бе? Дали така боли? Чакай бе! Това е когато го прави израз на емоция, при тебе израз на подигравка. Това подигравка. Подиграваш се с мен. Заклинания противи. Отвори врата към моя свят. И мене повикай. Добре бе, Георги, защо и ти? Не, той ме помоля учетно му пее бекграунда и още не е нищо стара. Аз бързам да гледам матча, давайте, че съм тренал на дискотека. Айде. Като метна с тия очила по тебе. Значи да не я пея като тебе. Кое не, изпей си я като Тони Стораро. Или така боли, или се лъже само. И тежно ли ти е за мен, и за което е било. Даже в нощите слепи, даже и там де няма. Слушай сега като италянец. Утрото ми донесе ден като вчера, но защо? Целуни ме, хайде, целуни ме, че ме искаш още, излъжи ме. Целуни ме, всяка моя мисъл, води ме към теб и сега разбрах, че без тебе живота няма смисъл. Уважаеми зрители, ще продължавам да разкривам душата си пред вас след малко. Уважаеми зрители, аз съм възпитан в стари патриархални традиции, познати от златните времена, когато в България имаше казарма и бомбетата, извинявайте, но обранците си знаеха място. За съжаление, времената не са такива и понеже аз съм мек по душа и твърд, много твърд на други места, които обаче не носят педагогически смисъл, позволявам на някои по-млади колеги известна излишна свобода. Ама, айде да видим до кога. Ще си изпея една песен на уважаемите зрители да се забавляват. Какво значи еса, бе? Еса. Я говори без диалекти, говори ето сега. Хей сега. Какво ще изпееш? Хей сега ще изпълня една песен. Коя? Чакай да преценя на момента, защото все още не знам. Защото имам огромен репертуар от 180 песни. Не, имаш огромен репертуар от 3 песни. Това са твоите песни, от които 2 са кавари. Не имаш са само две. една авторска, която между другото прилича на една сръбска. Ще не прилича Хората я на бъркат. сръбска. Прилича. Песента ти завинаги прилича на оная песен на оня, как се казваше, дето ни беше на гост. Завинаги искаш нещо да кажеш. Хората тук да ти слушат. Да ти слушат. Абе, ти пил ли си, че така ми говориш като някаква пияница, бе? Не, просто нямам, не съм говоряща глава и нямам подходящ микрофон. А какво си? Говорящо какво си? Паркаш тромпет. Без такива простоти. Мен пък някои от твоите ми приличат на, да не казвам на колко други ми приличат, на турски, на... Коя имаш предвид? Например, моя ми прилича на турска. Моя не просто ти прилича, тя е за турска песен, която аз съм закупил от моя приятел Мустафа Сандал. А мен, Цвете, моя ми прилича па на една сръбска. Така е, тя е песен, която съм закупил от моята приятелка Цеца Величкович. Нека ме боли, па ми прилича на... Нека ме боли, не мога ти прилича на нищо, защото написахме аз и Годжи Мръсник, защото ти плесне и шамар. Ще ти кажа аз, нека ме боли. Само мога да ми прилича. Мога да сте написали, Мога да ти прилича, нека ме боли, на... написахме аз и Георги на Созопол на плажа, бе. Кажи, бе, Георги. Може, само ми заприлича на нещо. Само ми заприличала. Което... Ей, малкия. Жива рана ми прилича па на една друга. Жива рана е еврейска песен, която съм е купил. Какво би ти, Бико? Освен това има още 300 песни, които са авторски, бе. Кои? Нирвана Кючек сме написали... Нирвана Кючек е от тония ден. Какво като е от тония ден? Какъв е проблема? Какво нищо? Мисля, ти що говориш за Завинаги? Завинаги е много хубава песен и въобще не прилича на никоя сръбска песен. Гъмзата я написа и според мен е написал точно като сръбска песен. Това е защото Гъмзата е от най-западната част. Какво? Ямлак ни, бе. Говоря за тая песен за винаги, бе. За винаги. Това идва от... Ако още един път се обадиш, ще дойда и ще ти отрежа главата. Той е от Видин, там е силно западна част на България.
което е нормално да има влияние от сръбската Ще пееш музика. или ще се караме? Ще се караме. Вземи се, стегни и пей. Изпей една песен. Коя? Не песен, някоя която лесна, прилича. че... Некоя лесна, че не мога да пееш. Да. Да, коя песен? Я изпее нещо на Франк. Супер, на Франк. Те са трудни. Добре, айде на Франк. Те са трудни, ма не са твои. Чакай, бе, това на Франк ли е песен, бе? Говоря за Франк Синатра, бе. Това е на Сашо Роман. Това е Франк Запа. Франк Запа, това е Сашо Роман. Да не сравняваме Сашо Роман с Франк Синатра, ако обичате. Тая е хубава песен. Айде, Коя? Не бе, искам... поне е жив. И с Франк Синатра, какво като умрял? Да не му пеем песните ли? Нищо, айде на Франк Синатра. Що ме гледаш, мен? На пиано ли свира? Имам предвид на Евгений, Сашо искаш аз да Роман. ти Аз посвирам. ги бъркам. Франк Синатра Евгений, и Сашо Роман. свири, искам Франк Синатра, My Way. И това е My Way. My Way, Може Евгений. My Way. Почвате... Тая беше... Побелях и остарям. Това е My Way от всекъде. Евгений, My Way. My Way си. Искам с чувство да изпееш. И все повече Така се натъжих. Разбира се, че изпееш чувство. с неудоволствие почвате да си вършите работата. Как яла, бе? Кое е това яла, бе? Къде яла? Много скитах по света, много мъки съм видял, на очите твои още ме изгаря. И проклинах дните си, и изпих парите си, молех се и учех се, как да те забравя. Свърши. Ай на английски сега. Побелях и остарявам, но в сърце те нося. Цял живота с твой оставам, па макар и просяк. Oh no, not me. Побелях и остарявам. Ей на английски сега. Виж какво съм си облекал. Да, какво си облекал? Гейска риска. Гейска униформа. Да. Да, добре. Другия Айде. път съм с мрежа. Не, розова. Да. Розова мрежа. Слушай сега от Сао Пауло една песен. Я да чуеме. Nossa, ai se você me mata, ai se eu te pego, ai se eu te pego. E nossa, ai se você me mata, ai se eu te pego, ai se eu te pego. Delícia, delícia, ai se você me mata, ai se eu te pego, ai se eu te pego. Thank you, people. Obrigado. Между другото, не знаеш как се прави шоу. Виж, не сме я направили още. Не. Бавно я Я свириме. дайте Обаче, един като я микрофон. научим, знаеш колко бързо ще я свири. Дайте един микрофон. Иван, излез ти я направи тая песен. Сега ще видиш как се прави шоу. Байван, Искам всички да видиш. видят Байван фетишист. Той сега ще се съблече, ще сложи на шейника. Аз тия работи още не съм достигнал това ниво. Сега ще видиш как се пее тая песен от професионалист. Така е. Защото Благодаря ви, аз се оттеглям в покоите си. Да, довиждане. Живи и здрави. Иване. Значи аз първата с песен я чух сега. Аз зная. Видях, че хората я знаят. Това ще е една демонстрация на твоя Поканим хората, професионализъм. видях, че пеят хубаво някой тук. Не, ти не дей да бягаш сега от отговорност. Ние забелязахме колко можеш. Искам да видят и хората. Ти не я знаеш тая песен, не си я чувал. Текста и не знаеш, и мелодията и не знаеш. Моля? На португалски разбрах, че е. На португалски. Между другото, Чучо Гошо знае унгарски. Искаш ли да ти каже как е пчела на унгарски? Не желая да ми казва как е пчела на унгарски. Искам си да... Знаеш ли как е добър ден? Какво? Добър ден на унгарски. Не. Йона Путкиван. Йоанна Путкивано. Да, така е. Това е истина между другото. Давай. Нека да каже Чучо Гошо как е пчела. Абе, чули какво ти казвам да пееш, бе? Почвайте да свирите тая бразилска песен, той да пее.
слушам, свършам, майго са не слушам. Die soll nicht passieren, soll mich so schicken, die wollen so schicken, so schicken, du kannst nicht verschwinden, du bist. Пее песента. Ма как ти въобще не вървиш по мелодията? Та-та, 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 да-та, да-та-та. Сега, Та-та. а сега Слави ще изпее същата песен. Чакай бе, чакай бе! Чакай бе! Чакай! Чакай малко, чакай. Венко, искаш ли да вземеш заплата този месец? Не се вслушай в този човек, не се слушай. Слушай се, старото си сърце слушай, ти си от моя отбор, не си от отбора на този неориентиран гей. Чакай сега, аз не съм ли от твой отбор? Ти си от отбора на гейовете, бе, аз не съм минал от другата страна още, бе. Не съм... Аз толкова... Ма чуй си какво казах, не съм минал още. Значи имам такива интереси на мина. Бързай, че нямаш време. Щеш ли, бе? Уважаеми зрители, друг път съм ви споделял, че аз съм златна пеперуда в розова махла. Но какво да направя, като душата ми е мека като хермелин, а сърцето нежно като на бебе чихуахуа. За сметка на моята доброта обаче, около мен е джунгла, в която моите колеги под маската на музиканти и интелектуалци не пропускат момент да се държат като зверове и да ме ръфат с повод и без повод. Вземи си еректиралия тромпет и излезте да разведрите обстановката, защото стана много тъжно. Стана ми мъчно и на мен. Гъмза, искам да излезеш, само да свириш и да не се обаждаш. Разбираш? Ако си казал една дума, освен да пееш, много се разстроя. И какво си увисал такова? Какво е път да ти го увесил там сега? Ние по телевизията ли се показваме? Работи. Това ми е акредитацията за BTV. Знаеш каква акредитация ще там? Ти не си журналист, бе, акредитиран. Как да не съм? Аз съм чалга журналист. Евгений, ти откъде знаеш да свириш на толкова инструменти? От как може да свириш и на бас, и на барабани, и на китара, и на такова, и на клавишни инструменти? Любознателен съм за това. Любознателен си. Да. Ти пианист ли си, Евгений? Органист. И ще ти кажа един виц. За органисти? За пианист. Може. Един пианист, Евгений, карал вчера, много навалял снега, закъсал по пътя и закъсал в село Ноевци. Ни напред, ни назад, няма на къде. Просто завалял много сняг, неизчистено добре. И той се принил, там не хващат телефоните, някаква клетка телефонна GSM е навалял снега и не фаща. Не може да се обади, нали, и да каже, вижте, какво тук съм закъсал. Но си свършил бензина, трябва да спи някъде. И решил да почука, да не спи в колата. Имал някакъв Range Rover Sport, който бил стар много. И не могъл да го... И почукал някаква врата, отпирала една дама и казал, здравейте. Той казва, аз съм така закъсал, аз съм пианист от София, свира на пиано. Мога да свира и на други инструменти, но основно свира на пиано. И няма как да се прибера до София. Ако може да ме приютите да спа при вас, тя казва, дама, имам отопление, ние сме тук село, само в една стая. Той казва, добре, нека ще ми сложите един дюшек, ще спа. Тя казва, не мога да сложи дюшек, леглото ми е с пружина. И мога да се спи само на едно легло. Аз съм вдовица, да не вземат хората нещо да кажат, но казва, айде ще ви приема да спите при мен, нали, ще ви моля само, ако може. Вие добър човек ли сте? Той казва, много добър човек, да заповядайте. Той е легнал, нали, защото вече било късно. Тя отишла, парфюмирала се, вдовица, направила всичко необходимо, подготвила се, служила си Сотиен Лондър бра, нали ме разбираш, влязла вътре, легнала до него, намазана с благовонни масла и Сотиен Лондър бра, гола отдолу, от кръста надолу. Чисто гола. Разбираш? Той се обърна на друга страна и заспал. Но сутринта става, той гледа в курника. Знаеш какво е курник, Евгений? Знам прекрасно. Гледа в курника кокошки, петли, но също интересно било, че имало една кокошка и 9 петела. И той казал на тая мацка, виж какво е, това е много интересно на вдовицата. Аз обикновено знам, не че съм ходил много по село, но знам, че трябва да е един петел и 9 кокошки. А тук са една кокошка и 9 петли. Тя казва, той е един от петлите, другите са пианисти. Това не може да е вярна тази история. Точно за тебе със сигурност не е. Ти следваш алгоритъм, за тебе знам, нали? Няма проблеми.
Следваше един определен алгоритъм. Вие знаете ли, че веднъж Иван се опитахме да го обуем за един клип в ластъчни дънки. Това на Мишлен, онова пасти да яде. Просто изглеждаше потресаващо. Цецо не можа да работи една седмица. Най-страшното е, че той се опита да ги обуе тия дънки. Това беше ад, разбираш ли, ад. Искаш ти намерим едни розови такива дънки. Ластъчни розови. Защо се на мене? Виждате, че съм ослабнал в момента. Ще пееш ли ти или ще си показваш кембето? Не, сега съм го глътнал. Кое си глътнал, бе? Ти се съблече чисто гол и лази по корем с нашийник, бе. Съблякоха ме. Съблякоха те. Госпожата ми тръпна рис. Коя госпожа, бе? Фетишист. Свестна. Свестна. Ти на това, ако му викаш свестна, ти си егати критерия имаш. Много възпитано момиче, ние си говорихме тук, докато ме развеждаше. На какъв език, извинявайте? На какъв език си говори? На гръцки. Ти знаеш гръцки толкова, колкото и аз знам. Не да лъжеш. Не, много възпитана жена. Аз така с много приятно впечатление останах от нея. Да ми И това сложат, тук ще да ме удуши на врата. да ме съблечат гол, да ме карат като куче тук да ме разхождат. Аз нямаше да ме правя. Ти си герой. И сега аз. хората дадат пари за това нещо, да ходят на това, аз разбрах. За фетиша ли? Да. Бре, ти фетишист ли си, да те питам? Аз приятел? ходих. Съвсем сериозно. На фетиш бала. Фетиш бар. Не бар, бе, бал, бе. Бал ли беше? Аз разбрах бар. Фетиш бар бил той. Сега хората дадат пари за това нещо, разбрах. Бре, ти къв Да ги фетишист пият. си? Какво харесваш ти? Да те пляскат с къмшик, да те водят като куче, да обличаш латекс. Значи най-много обичам да ме поканят на прасе, когато е по-така хладно времето, Това фетишизъм ли е, бе? някой село, Това е... далеч от цивилизацията. Това не е никакъв фетишизъм, това си е лакомия. Аз нямам ходя само да гледам и това е. Мен ме викат, присъствам на аутопсията. Казвам, тук извадете това, дайте да видим този орган, така. Съвсем сериозно. Оня ден тая новина, дето я казах. Свинята след като видя, че мъже с ножове се разкарват из двора и носят въже и слагат да топлат вода в казан, първо хвана няколко мишки, а след това започва да лае по непознатите. Представя си, не си иска да я колят, бе, разбираш. Ти ще пееш или ще си говорим? Айде ходя, стига толкова вече, да седна, да. Ма Иване, ти си певец и музикант, бе, ти не си разговорлив. Трима певци, такива хубави хора. Кои хубави хора? Лилито, да. Кое е Вили, бе? Това е Лили, бе. Лилито и... Ти не им знаеш такива имената, бе. момичета. Грахич, так да кажа. Кой? Грахич. Брахич? Светелина Грахич. Светелина нашата Грахич. колежка. Тя е колежка, ма тя няма твоя Хубави опит. млади хора са изкарал Тя- мен тук да ме гледат глупостите. Тя трябва да трупа опита. Ти ще пееш сега. Пей, бе! Дай поне да изпеем нещо дуетно. С кого? Аз имам двама дуетни. Двама дуетни какво? Половинки. Двама дуетни половинки. Коя да видим, кои са ти другите, освен Георги? И А, моя и приятел. Къмзата. И Данчо, И Тигър. Данчо. Тигъра. Тигъра от Видин. Я излез отпред, бе, тигре. Дайте още един микрофон. Ще да взема тромпета. Той ще ги изнесе и двата. Изнеси и двата тромпета. Той не може ли? Твоя тромпет е само за тебе. И аз сега в тишината да пълня с разкази. Ще ти кажа аз кой вид ще кажа аз. Ти престани, ма действаш. Кой вид да кажа. Аз пълня тишината в момента. Ако искаш аз да разкажа един виц. Ако е просташки, не дей. Не, става въпрос за една акула, дето обучавала малкото акулче. Чакай, този вид ще го разказвам на края на предаването. Ама тази песен ще я пеем на края на предаването. Ще между ти другото. кажа аз. Вие ме изумявате, бе! Ма тази песен сега, дето е дуетната... Отпушили ти са ухото, бе? Не, още. Абе, що ти беше запушено ухото? Защото Иван Ми го си- запушено, не знам. Запуши се. Виж, че чуваш. Не, само чуваш? усещам вибрации. Усещаш Ай, вибрации. Тук чувам вече. Тази Айде, песен на финала на предаването ще изпълняваме. пичове, наистина ми е трудно понякога, Не, разбираш. сериозно, аз ти казвам... Ма не, и аз сериозно този вид ще го разкажа на края на предаването. Това е като бяхме на едно участие преди много години. Аз, Зуека, Август Попов и още кой беше? Беше още по времето на каналето. И сме на едно участие и аз установявам, че Зуека, който е излязал да говори пред хората, една тъпка на дискотека във Варна, сигурно 2000 души. И установявам, че Зуека ще каже виц, който ние вече сме разказали.
И това ме потресе. Викам на Господ Попов, дай да излем да го спрем. Ние не можем един и същи вид. Ние вече толкова сме са уляли, че не стига, че говорим едни и същи неща на всички участия, ами сега и един и същи вид с два различни образа. Дай да излем да го спрем. И бяхме облечени като момченца. Пионерчета. Знаеш какво е пионерче? Да, имал съм честа да бъда. Пионерче. С червената да стигна до комсомолец. Млъкни. И излизаме ние с Август Попов и му викаме, ама това на сцената. Чичко, айде прибери се. Той ни изгледа като идиот. Излизаме двама души, айде прибери се. И тегли такъв шут на Август Попов. Ма го ритна съвсем сериозно на това. И ще го разказва до края. Така че ние сега се повтаряме. Ще пеете ли или ще говорим? Престани ти, бе! Не излиза пистона средния. Виж как стои. И не го поддържаш, бе. Вие не знаете, че този човек също е тромпетист. Ти си тромпетист. Айде, почвайте да... Чакай да оправим тромпетист. Чакай, ма души твоя муштук. Чакай, че не мога да стане. Не да знам, нещо са направили. Сецо е пипал нарочно, виж. Ето, чуйте и Данчо. Един от най-големите тромпетисти, който познавам, чуйка в това. Вие си пречакали тромпетите, бе. И аз ви карам да излезете да свирите. И са ми разменили пистоните. Това го правят всеки път. Професорът ти е направил номер, обаче. И излизат тигрите, давай. Какво правим сега? Извадих ви, за да видим, че един тромпет не работи. Не работи. Това е унизително, бе. Не работи. Унизително е. Я излизай другата му дуетна провинка, ти се прибери да оправиш тромпета, бе. Прибери се. Виж другия, виж. Това не е верно. Уважаеми зрители, след като вече се разголих и разголих голяма част от душата си, ще разберете дали ще разголя нещо друго от тялото си, но това ще стане след малко. Уважаеми зрители, аз съм поет. Така е решила природата. А това е проблем, защото много често моите колеги сценаристите ме принуждават да разказвам доста пикантни истории от света на интимното. Нещо, което аз смятам за дълбоко лично и бих го споделил само пред личния ми сексолог, госпожица Кобилкина, в тесен кръг по телевизията. Вижте колко съм скромен и леко задръстен, когато не ме дават в ефир. Почва да разкажеш вицове, че аз трябва да кажа нещо от Диана. 3-4 вица. Окей, добре. Значи, окей. Той е малко мръсен, да, ама ще ме извините, няма много деца. Един мъж влиза в фризьорски салон и казва: прощавайте, колко струва да ми измиете главата? Тя казала 4 лева. Чуваш ли какво ти? Аз говоря с Диана, ти простоти. Разреших ли ти да разказваш такива простоти? Аз нищо нямаше да кажа. Как нищо? Аз знам вица. Извиняй. Какво? Аз говоря с Диана по работа тук за декора, ти веднага простоти. После като хората, като вече казват, Слави, що се държиш така? Не знаеш ли виц някакъв? Ще разкажа то за перен без прах, ако даваш. Не бе. Нали разбрах какво ти казах, Диде? Да, благодаря ти. Ей. Не знам. Що е хубав, кажи го. Ей, не се обаждай ти. Това ли ти е помощта за мен? Кажи, това ли ти е помощта? Ама не знам други вици, освен хората, не знам защо. Не знаеш ли вицове, които да не са цинични? Не. Нито един. Нито един виц. Кажи за презервативите. Ти го кажи, па да видим твоя, па дали не е циничен сега. Ама не казвам простоти, както в този с да му измиете главата. Това е, моля ти се. Не, аз нямаше да просто ще да кажа да ми го измиете целия. Ама това е простотия. Това казвам ли аз нещо? Това е простотия. Каква простотия? Кое съм казал? Целият ли е простотия? Кое е простотия? Това, което казваш. Слушай сега той за презервативите. Кой е просташко? Влиза жена, момиче в аптека и казва на аптекарката: прощавайте, имате ли презерватив и с вкусна ябълка? Това простотия ли е? Не. Аптекарката казва: имаме. След това она пита: а имате ли презерватив и с вкусна круша? Това простотия ли е? Простотия ли е това? С круша е простотия. След това пита: прощавайте, а имате ли презерватив и с вкусна ананас? Тук вече е леко просташко, защото аптекарката каза: моето момиче, ти свирки ли ще правиш или компот ще вариш? Ти не каза ни една простотия. Това няма нищо в него.
Много леко. Нищо! Ама македонката, дето снимаме Ракия Sunrise. В Македония нарицателното жаргонно обращение към това, в България прави на френска любов и казваш духаш. Нали така? Ама духаш какво? Ти духаш вятъра духа. Нали така? В Македония виж какво е. Сакаш ли да пушиш... То така е на сръбски. Сакаш ли да пушиш? Представяш си, а? Ти, Ма Георги, тя ли ти го каза? между нас Тя ли каза... те пита? Кой? Тя ли те пита? Не, тя ми каза как е. А между другото... Какво виж, ще Абе, си виж говорим? какъв е то сериал. Вие сериал ли снимате или компот шаварите? Това е глупости на търкалета. Аре, Извиня. кажи ти нещо, дето да не е... Аз дам изключително смешни неща, които нямат никакво значение. Кажи един вид, с който да не е просташки, айде. И те признах. Вица за кравата. Кой за крава? За кравата и за тримата братя. Това просташки. Айде, разкажи го да видим дали не е просташки. Сега ще разкажа. Трима братя имали крава. Тримата братя много следели пътя на логиката. Един ден влезли в обора, кравата е нямало. Най-големия брат казал, тук прости има ли? Най-големия брат казал, нашата крава е няма. След като има дупка на стената, некой е откраднал. Нали така? Има ли простотия? Няма. Втория брат казал, след като е откраднал някой, значи то някой е п***. Това сега простотия ли е п***? Ако не е простотия, може да го каже по телевизията. Не може. Малкият казал, след като е откраднал някой п***, ние в нашото село нямаме ни един п***, в седното село има един п***. Отишли го прибили, го отрепали от бой. Той тръгнал да ги съди. И съдята казал, добре, каква е тази вашата логика сега? Моля такива глупости и така, по такива тъпи изводи да достигнете и така, защото видиш, имало дупка, той е бил така нататък. И сега, като се толкова отворени, в тая кутия какво има? Най-големия се изправил и казал, след като в тая кутия е квадратна, в нея има нещо кръгло. Средният казал, след като е кръгло, значи е оранжево. Най-малкият казал, след като е оранжево, значи е портокал. А седата каза, да върнеш на хората кравата. Нямаше нищо беше. Къде? Простотия, къде видя? Уважаеми зрители, това е всичко от нас за тази вечер. Бъдете с нас и утре, когато точно в 22:30 в война на думи един срещу друг, в нов двубой ще се изправят състезателите от отбор Ръб и отбор Ескалатор. Довиждане и лека нощ. You never